Добър вечер! Утре по-значителна ще е облачността в сутрешните часове над източна България. Око и след обяд на много места ще бъде слънчево. Минималните температури ще са между 1 и 6 градуса. Вятърът ще се ориентира от юг, ще е предимно слаб. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса. Атмосферното налягане ще се понижава. Над планините облачността ще е променлива, ще духа умерен, по билата силен вятър от запад-югозапад. Дневната температура на 1200 метра ще е около 10 градуса. Над Балканите ще е предимно слънчево. От запад обаче облачността постепенно ще се увеличава и над северо-западните райони ще завали дъжд, ще бъде и ветровито. Над Западна и Централна Европа времето ще бъде облачно и дъждовно. На много места в Испания, Франция и Германия валежите ще са значителни. На британските острови с силен северо-западен вятър ще нахлува студен въздух. Сняг ще вали в района на Алпите и Северна Европа. У нас в неделя, понеделник, температурите ще се повишат и максималните. В по-голямата част от страната ще са около и над 20 градуса. Ще бъде предимно слънчево. Във вторник на места в Западна България се очакват валежи, но ще остане топло. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!